В това видео ще ви покажа топ 5 индикатора, които ви трябват на вашия чарт, ако сте пълен начинаещ. Индикатор номер 1 – индикатор за сесиите. Този индикатор ще ви помогне да различавате в коя сесия сте, кога идва дадена сесия и общо взето да различавате сесиите като начинаещ трейдер. Само да отбележа, че аз живея в Англия и това е по английско време. При мен Лондон сесията започва в 8 английско време, а Ню Йорк сесията започва в 2:30 английско време. Ако сте в България, за вас това ще е различно, но е важно да си нагласите в точното време, когато сесиите отварят. Защо това е важно? Защото по време на Market Open, а именно когато дадена сесия отваря, тогава има най-голяма волативност и стават най-големите движения. Индикатор номер 2 е дневната свеж. Тя излиза в десния край на екрана и ни позволява да виждаме дневния кендъл как принтира. Отгоре виждаме най-високата точка, най-отдолу виждаме най-ниската точка, тук е къде сме отворили, а тук къде сме сега. Винаги е полезно да виждаме какво прави дневния кендъл, защото знаем къде е цената спрямо деня във всеки даден момент. Индикатор номер 3, и той е много важен за начинаещи, е Market Structure Indicator. Той ни показва кога пазара се променя от bearish в bullish, а именно Change of Character или Break of Structure, когато продължаваме в същата посока. Сега ще ви дам пример. Ето един пример за Change of Character. Цената е ходила нагоре, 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 и тук тръгва надолу и ето го нашия Change of Character. След това тя се променя и продължава само надолу. А кога имаме Break of Structure? Когато този character на тренда се потвърждава с нов Break of Structure, нов Break of Structure, продължава надолу, а именно когато успеем да затворим свещ под последния low. Четвърти индикатор, който искате на вашия чарт, са Fair Value Gaps. Този индикатор автоматично поставя Fair Value Gaps на пътя ви и не е нужно да ги търсите. Като нов трейдер не е лесно да ги виждате, докато не свикне окото, и може да се възползвате от този индикатор и така ще свикнете по-бързо да ги виждате. Fair Value Gaps бива използван по различен начин, но трябва да запомните, че това са несъвършенства в пазара и цената иска да компенсира, като се върне в тях и после ни дава реакция. Заповядайте в моите лайв сесии, където мога да обясня още повече за Fair Value Gap и как аз ги използвам. И последният индикатор, който искам да покажа, е EMA 200. Той се използва по много елементарен начин, но е много важен. Когато цената е под синята пълзяща, ние търсим продажби. Но веднъж цената, когато пробие, ние вече търсим купуване. И отново, когато минем отдолу, нашия наратив става bearish. Важно е да споменем, че на различните таймфреймове синята линейка се променя, защото тя взима последните 200 кендала, средната цена, като последните имат по-голяма сила. Тоест на 1 час взима последните 200 кендала на 1 час, на 5 минути последните 200 кендала на 5 минути и на 1 минута последните 200 кендала на 1 минута. Но логиката, която използваме, е абсолютно същата. Когато сме отдолу, продаваме. Когато сме отгоре, търсим да купуваме. Това бяха 5 индикатори, които на мен лично са ми помогнали много като начинаещ трейдер и се надявам да помогнат и на теб. Ако имаш някакви въпроси, пиши долу в коментарите. Радвам се, че гледа видеото до тук. Ако ти е харесало, остави един лайк, subscribe и до следващия път.